Deep in the heart of the Rhodope Mountain, in the thick of aged old woods, on a peak high and windy lies a tiny village. A village where a legend as ancient as the mountain still lives. The story was carried through time by minstrels, and the old people know it and recite it generation after generation to this very day. It's the legend of Rufinka, from the song Rufinka Bolna Lignala. Колко хора сте каза тук, че си? 10 човека. Тук на това място и тая махала живяло едно момиче, която се разболяло и нямало кой да я лекува, не знаем от какво е починала. Много боледувала и е била на 20 годишно. Най-хубавите години. Била е загодена в другата махала, другото село на Дарце. Там бил годеникът. И майката засадила едно цвете. От това цвете ние познаваме, че е нейното гробче. От предаване от стари, възрастни. И ние го сме научили. Те погребли момичето и заминали за Турция. И на 2 години майката починала. От мъка, притеснение за дъщеря си, какво се случило. Нямало лекари, не са знаели от какво е починала, с какво да я лекува. Това е, песента са направили, тъжна е за разделата на майката и дъщерята. Рафинка болна ле, гнала на висока на планина. Nature will be brought to life every year until the earth engulfs the people and the stones of our walls for as long as the story of Rufinka is remembered. There is a light that never goes out, the light of our past that flickers in our souls.